Дами и господа, позволете ми да дръпна кратка реч. Позволявам. Благодаря. Съкратената версия е на здраве. Междината е добре дошли на полигона. Благодаря за това, че уважихте събитието. И хана здраве. Така. Присъстват марките Nexus, Enigma, какво беше това? Fisher. Fisher F75. Golden Mask. Golden Mask. След това, какво е друг? Това са Pulse Golden Mask. Pulse Golden Mask. Добре. Лорент, Z1 ли беше? Да, ето го Лорента. Но там... Detectors. Detectors. Той е спак. Deus. Да. На XP. Една пропаднала моята бъдбурка, такава Full Induction. My Lab. Какъв беше? Explorer. И GPX. 4000. И не забрави, той е дето на първо място. На първо място. Този... M-Pro-S-N. M-Pro-S-1. И тавата. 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 И релик... Резилик. Резилик ли? Да. Прегна! Пулс! Резилик! Кой е поставя машината? Пулс! Резилик! Резилик! Чок резил! Чок резил! Моля да бъда извинен, но ще се обърна за известно време с гръб към вас, като Майлз Дейвис, един джаз такива тромпетист, за да възприемете по-добре смисъла на думите ми. Заради пустите компютри и интернет народа се забръка и стана пусти пустиняци от качалки. Говори с тях на живо, на маса, гледаш ги, чинат като хора, че са нормални. Влеят ли у форумите, стават други ора. Демек хейтери и ептем куджаба я големи пустиняци. Шада от храната ГМО. Отправям едно малко, няколко поговорки към GPS координати. Северна ширина 42.504.790. Източна дължина 27.462.640. Това са български поговорки. Каквото повикало, такова се и обадило. На зла круша, зъл прът. Който гроб копае други му, сам пада в него. Една руска. Не имей старо блей, но имей старо стадрозей. Цитат от Ванга. Оти съм в фаза като Алф, дето само праска цитати. Нали го удари нещо по главата. Она казала, че новото духовно учение ще дойде от Русия. Ами, това беше... Браво! Хареса ли? Охо! Ело, не сте ме били до сега, че ви ги е харесало. Кажи само, че има бира там. Който иска, има бира без пари. Има бира и който иска да се почерпи, да си кажем на здраве, като... Е там в багажника. Те са забранени. И после ще дадем и баница. Има и баница. Тиквеник, не, тиквеник. Тиквеник има. Аз се давам на саца, ама. Румъния, идите. Пропуснах да кажа благодаря за вниманието, ама вие ще ме извините. Няма ти кога. Направо се старах и тържа среща.